Здравейте, потребителен бокс, аз съм Фария и това е петия епизод на как да се оплетем дреха от ластици. Гризна на вилица, не? Дреха на вилица ще го кръстя този епизод. Необходими са вилица, кука, аз съм се направил, и ластици. И само това. Значи слагате го така, вижте. Така. И така. Така. После обръщате го и става така. Да. После слагате един нормален ластик. След това вземате от долното до горното. Става хикс. Ето. На мен не се е получил преди. Пак слагате нормално. И пак отгоре до долу. Така и така. Пак слагате и пак вземате отдолу. Пак слагате и пак вземате отдолу. Чакайте момент. И изглежда ми се тихо, извините за прекъсването много с телевизора. Сега пак слагате нормално. Може и някой да знае тая гривна. Дреха. Стига с моите гривни. Дреха. Вижте какво се получи. Аз като го бутам много ме кефи. Защо взех кука? Сега на нормално да съм. Да, пак слагате нормално и отдолу вземате. Отдолу ми трябва да направя. Пак слагате нормално и вземате отдолу ластиците. Пак слагате нормално. Добре, пак слагате. И така се получава. Пак слагате. Чакате, че в момента не виждате. Ето. Така. После пак така. Окей, и от тук. Така, ще се завърнем след паузата, като го оплетем. Дано ви е харесало до тук, ще завърнем след паузата. Здравейте, отново завърнахме след паузата. И ето оплетеното. Вижте колко много съм плетяла догоре. И така трябва да стане куката ви. И нека да продължаваме с клипът. Накрая вземате една кука, ако не се е показала. Хващате това и тук. Стига де. Пак ли като предните епизоди няма хващам? Еде.
Извинете, но трябва да почакате. Ако искате, превъртете клипа напред. Тук докато аз хвана това. И хвана го. Ставим второто хвана. Гръната се получава готина с куката, май няма как да стане. Трябва да сте много добри. Ето гривата как се получава. Заповядайте новата грива. Ще ми стане. Сечих се. Накрая, вземате куката. Не, първо изкарвате. Вземате курката. Хващате тия двете, както аз ги хванах, и задните две. Казвам ви, гривната ще ви хареса. Май не стават тези две да хванем, но другите две можем. Значи го хващате. Хващате и двете и хващате ги това. Чакате малко. Момента нищо не правя, само проверявам нещо. Дали ще стане. Не. За съжаление, това да бъде за този епизод. Да не ви е харесало. Очаквайте 6-ти епизод. И чао!